Не за война. За мир при теб съм дошъл, Мутимире. Има мир един. Има и друг. Нека отнине да е мир добър и дълбок между българи и сърби. Нека отнине не звънва български меч у сръбски. И сръбски у български. От устата ти мъдрост говори. Ала имам три условия, Борисе. Слушам те. Понрави ми се коня ти, белия. Тай ми го. Български хан коня си не е давал. На българина душата е в коня. Оскърбяваш хана, Мутимире! Дайте го. Второто условие чакам да чуя. Хубава наложница имаш, Борисе. Славянка. Дай ми я. Унижаваш хана, Мутимире! Третото условие очаквам да чуя. На границата има гърбел. Бельовишки гърбел нарицава се. Дай ми го. Охранна кула да си построя. Дай му го. Не ни трябва. Само камен е той гърбел. Камен и му чурлига. Дай му го да носе за тави. Коня си дадох, белия. Велислава ти дадох, славянката. Ала от земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъдем.